Добър вечер, уважаеми зрители. Започва второто изборно студио на телевизия Шумен. Отново нашите пет екипа ще ви запознаят с репортажите, които подготвиха, за да имате наистина една реална представа как протича изборния процес в нашия избирателен район. И отново първо ще говори Павлина Иванова, Поля, която заедно с оператора на Йон Кулев направиха днес своите репортажи. Поля, ти си. Добър вечер. Ами, нашия екип ще ви представи две анкети различни с хора, като първата е на хора, които от сутринта вече бяха гласували. Втората, така, нека да представим първо първата, ще ви кажа после и за следващата. В първата анкета зададохме въпроси, искахме да усетим нагласите на хората, за какво гласуват. Традиционният въпрос в смисъл какво очакват след тези избори, толкова важни за България наистина, на фона на всичко, което се случва и сред съседи около нас и въобще в Европейски съюз и така нататък. Втория въпрос беше гласуват ли преференциално, защото знаете, че това беше един от въпросите на референдума, дали да се мине на мажоритарна система, да се гласува мажоритарно, а преференциалния глас е точно това, показателно е за това какви са нагласите на хората и готови ли са вече наистина да избират не само партия, а личности. И третия въпрос беше по някакъв начин партиите с техните послания, дали са повлияли по време на предизборната кампания на нагласата на хората, т.е. да са били привърженици или симпатизанти на дадена политическа сила, но чувайки послания, програми, дебати, спорове, да са променили своето мнение. Затова, колеги, моля видео, първата анкета да я видят зрителите. Какво гласувате днес? За един по-добър живот. За децата ни, които, какво да кажа, които са в чужбина. Искаме да се върнат при нас, искаме да са тук. Искаме да има за какво да живеят, за какво да се радват, на какво да се радват. По-добро бъдеще за България. За какво гласувахте днес? За промяна на управлението и за живота в България. Ми надявам се за промяна. Каква да е тя? Какво искате? Повече работа за младите. Да не търсят работата в чужбина. Да. И най-вече това. За какво гласувате днес? За доброто на България. Ами за щастието на българския народ. Ами ние вече всяка година гласуваме и се борим за нещо по-добро, нещо по-хубаво, да живеем по-добре, по-сигурно, в сигурна държава, да се върнат децата ни, внуците ни и все не става. Труден въпрос, тъй като мисля, че са задължителни изборите. По някакъв начин посланията на партиите по време на кампанията повлияха ли на вашия вот? Не го промениха, защото те все едно и също обещават. Пък то не е лошо това, което обещават, но не се сбъдват нещата. Може би сме малка, бедна държава и няма как да стане това нещо. Не особено. По някакъв начин посланията на партиите по време на предизборната кампания повлияха ли на вашия вот? Да. Моята не. Не. Не, отначало знаех за кого да гласувам. Така че каквото и да беше казано, бях твърдо решена. Не. Преференции ползвате ли? Не, какви преференции да ползвам? В бюлетината. Да си изберете предпочитан от ваш човек. От дадена партия. Ползвате ли го това квадратче въобще като опция? Ползвам го, да. Ползвате ли преференции? Не. Не ползвам нищо. Ползвах я, да. Използвате ли преференциите? Да. Използваме и трябва път на младите и да си изберем и ни личност. Това е чудесно. Но изцяло преференциално не сме още за такова. Да. Такъв избор. Да. Човека е познат, така че за него съм. Искате ли някаква промяна и каква точно? Ами,
Искаме малко по-честно да се вършат нещата, да има по-голяма прозрачност, да се виждат нещата, да са наясно хората за по-добър живот. Какво искате да се промени? Първо си съдебната система. Да. Да си влезе в хората, както трябва. Това е най-вече. Какво очаквате да се промени? Какво очаквам? Много неща очаквам, но не се надявам да стане така, както очаквам. А какво искате? Там в парламента да има хора мислещи, а не само да се четат вестниците и когато е парламентарния контрол да са някъде. Доста работи, да няма, аз поне така го мисля, да няма, то са еди коя с партия, оне, ние сме българи, трябва да се обединят и да се пазим. Каква промяна искате? Да не сме толкова бедни. Да не сме толкова бедни. Всички обещават едно и също, това ще подобрим, това ще увеличим, това, това. И накрая нищо не правят и са коренно разделени в парламента, което много ни дразни. Всички искат да направят добро и после всеки е точно противоположно на предложението на другия. Това не е добре. Поля, това спокойно може да бъде резултат от едно национално социологическо изследване. Хората си казаха наистина това, което ги вълнува, добронамерено, открито, спокойно. Нашите политици в това отношение са в дълг на хората, защото те не са толкова честни, толкова откровени и толкова отговорни. Точно така е. Това се усеща, предполагам, от анкетата. Стремяхме се да обхващаме, както видяхте, хора от различни възрасти, мъже и млади. Затова зададох и толкова различни въпроси, за да ги разговорим, да си кажат наистина какво мислят. И както виждате, те ходят на избори и гласуват, защото наистина очакват най-после някаква промяна за по-добро, а то, че има с годините постепенно, но явно те не я усещат така. И мисля, че една дама я обобщи много точно. Бедност. Явно това е ключовия момент, който дразни много хора. Другото, посланието за обещанията от страна, неизпълнените обещания по-скоро от страна на политиците. Както виждате, те казват, обещават, но не изпълняват. Което пък води до, логически до това, че трудно променят нагласите им, въпреки кампаниите, които правят. Както чухте, имаше един отговор, само да. Останалите си казаха, че са си знаели, независимо от кампанията. И общо заето това е и усещането, което искат като промяна вече, искат децата им да се завърнат, искат да се подобри, да тръгне по-напред България. Искат всички човешки неща. Да. Онова, което осмисля, че един човешки живот, смисъл едно семейство. И от другите анкети, които видяхме по обяд днеска, също така прозираше едно желание за нещо добро, за нещо по-конкретно свързано с хората, но и едно неверие се прокадва така като втори план. Хората не са убедени, че все пак тези политици ще направят това, което обещават. Няма голяма надежда. Този ентусиазъм от началото на прехода вече отдавна го няма. О, да, погледнахме с теб едно такова социологическо проучване за активността, т.е. то не е проучване, а извадки, данни за изборната активност от 90-та до сега и как спада постепенно, постепенно през годините. Ами, затова пък направихме и следваща анкета с граждани, които разходихме се по Шуменско плато. Днес беше, въпреки прогнозите за дъждовен ден, все пак деня беше слънчев. Особено до обяд. Да. И решихме, че може би ще видим и хора, които са отишли, така да кажем, да берат гъби, да речем. Които са били на разходка в гората. И там попитахме дали са гласували, дали не. Някои, разбира се, вече бяха гласували и тогава са решили, но след това се разходихме и по центъра на града, по заведенията, хора, които пият кафе. Голяма част от хората не желаяха да говорят. Много млади хора казаха, че няма да гласуват, не искат да гласуват, но не искаха и да застанат пред камера, затова ми е трудно да покажа тези нагласи. Но, колеги, нека да пуснем и втората анкета. Да. Вие вече.
значи добре. Стръмка още. А вие? Да, гласувахме. Ще гласувате ли? Ще си помисля. Гласувах. А вие? Да. Стринта. Четохте разходката в този хубав ден? Да. Все още не, но те първа. Ще гласувате. Да, да, да. Първо избрахте, понеже денят е хубав, може би разходката? Да, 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 да. Да видим града, защото отдавна не съм си идвал и да, си заслужава все пак. Не, защото съм твърде политически необразован човек, да. И съм взел решение по-скоро да не преча на останалите, отколкото, нали, да се опитвам. Да. И след това разход. След това разходка, да. Вие? Да, гласувах. Да. Гласувахте ли? Гласувах, да. Все още не, но смятам да гласувам. Ще малко по-късно. А вие? Да и аз още не съм гласувал. Има време до 7 часа. Да, знам за кого ще гласувам, но все още не съм гласувала. Малко по-късно. Ами, още не съм измислил за кого. Да, разбира се. Не знаете за кого ли или се чудите дали да гласувате? Ами, чудя се дали да гласувам, дали. Не, няма смисъл. Не виждам смисъл да гласувам. Това накрая като че ли беше точно тези, абсолютно обобщение на настроението на избирателите. Точно тези трима възрастни мъже, за съжаление, чухме отговора на първия, поради технически проблем, но няма значение. Първия беше гласувал. Той убеждаваше другите двама в предварителен разговор, преди да ги... Да поискаме да ги запишем, да ги попитаме дали са съгласни. Аз чух как той убеждаваше другите двама, че е много важно. Средният мъж каза, добре де, аз ще гласувам, но ама наистина не зная за кого и обмисляше решението си. А третия беше категоричен. Не, защото няма смисъл. Мисля, че тия завършиха така картинката от всякакви нагласи. Добре, Поля, благодаря на теб и на Наум за работата, която свършихте. Мисля, че беше интересно. Още повече, че вие направихте и анкетата с водачите на листи за нашия шуменски избирателен район. Приятна почивка. Заслужава си. И аз благодаря. А сега, уважаеми зрители, вместо Поля, тук ще седнат Светла Крумова и оператора Николай Георгиев. Светла, заповядайте. Разбрахме от обедното предаване какво се е случило в Смядово. Да, ние имаме продължение на това, което се случи в Смядово, но ще го видят нашите зрители малко по-късно, защото предлагам да започнем разговора с това, което се случи до обяд поне в Ветрище и в Ивански. Не знам дали, защото на мен ми е за първи път да отразявам за телевизия Шумен изборите, но всъщност попаднахме на спокойни места. След обяд се разходихме с колегата Георгиев до секцията в многопрофилната болница. Там всичко също си протича сред нормално, спокойно, без напрежение, без кой знае какви тълпи от хора. В малките населени места това прави впечатление, поне ние там, където бяхме, хората не са толкова отворени да говорят. Така не бяха чак така ентусиазирани, виждайки камерата. Но пък успяхме да направим една анкета, която по-късно ще видят, но първо предлагам да видим избирателната активност поне към началото и как започна изборния ден в Ивански и в Ветрище. Добре. Изборният ден започна сутринта сравнително много, много слабо в сравнение с други избори, които, нали, бяха президентски и местни кметски избори. Сравнение с тогава сега е много слабо. Много сравнително, не знам, активността е много слаба. 50% е по-слабо. По ваше наблюдение, хората имат ли познание за възможността да гласуват преференциално? Според моето виждане, мисля, че няма такова познание, защото нямаше достатъчно обяснение на хората за изборите и за преференциалните избори, естествено. И хората, аз мисля, че работят според това, което имат като знание. Не знаят толкова много, но според колкото знаят, така гласуват. Изпитват ли някакви затруднения гласоподавателите? Определено имаме сгрешени бюлетини в момента, по което се рече, че наистина имат затруднения. Какво грешат? Ами аз не мога да разгъна бюлетините, да знам какво грешат, но се рече поради това,
като виждам, че има сгрешени бюлетини, значи не са толкова добре запознати с материалите, които би трябвало да гласуват. Очаквате ли хора, които не присъстват в избирателните списъци към настоящия момент да гласуват тук при вас? Ами имали сме и на другите избори сме имали хора, които не присъстват, нали, в избирателните списъци. Имали сме да гласуват, но за в момента аз не мога да предположа какво може да се случи, какво не може да се случи. А има ли такива, които присъстват в избирателните списъци, а не са тук? Определено има. Доста от хората, може би аз съм от Ивански понеже, и доста от хората в Ивански мога да кажа, че едно поне 40% от хората ги няма в Ивански. Това ли е причината за по-ниската избирателна активност? Ами, може би хората са отчаяни от това, което се случва до в момента с парламента и с хората, които избираме. И може би от това има, но голяма степен от това, че ги няма хората. Как започна изборния ден? Абсолютно нормално, в 7 часа. Нормално протича. При нас активността е преди обяд и късне след обяд. И до тук имаме около 50% вече гласували. Спрямо предходните избори, каква е активността? Ами по принцип за парламентарни и президентски активността е около 85%, когато са кметските, тогава са вече на 100%. Познават ли по ваши наблюдения хората, които гласуват правото си на преференция? Не. Поне 50% не. Изпитвате ли някакви затруднения гласоподавателите? Ами не изпитват, защото те предварително населението е подготвено за гласуването. Има ли гласоподаватели, които идват да гласуват, но не са включени в избирателните списъци? Не, в нашото село нямаме такива, не. А... Нямаме и екскурзианти. Местното население, то гласува. А има ли такива, които са в избирателните списъци, не живеят тук? Да, имаме около 100 човека, имаме, които не живеят тук, в избирателните списъци, но не идват и да гласуват. Гласуват хората, живеещи в селото. Полета дойде, да. А изборите? Добра вест ли ще бъдат? Така като слушаш какво казват хората. Ами, съдейки по председателите на секционните избирателни комисии, с които говорихме, в Ивански много, много слаба избирателна активност прямо предходните избори. За сметка на това, даже имаме данни от село Ветрище. Преди минути говорих с председателя на секционната комисия Мария Христова. Всъщност в списъка са 240 души в избирателните списъци. Общо обаче живеят около 150 души. От тях са гласували 118 и те не очакват повече от тези, максимум да станат около 130. То горе. Малко над 50%. Ами да, по избирателен списък, но иначе по живеещи в селото, близо, жената каза, около 90-90 няколко процента. И това е винаги на абсолютно всички избори, независимо какви са те, нали? Като изключим местните. Паралела, който тя направи, че по време на местните избори идват и от други градове, хора, които да гласуват. Но иначе на президентски и на парламентарни това нещо не се случва относително спокойно. Но пък ние си обещахме още от предходното студио, че ще покажем птиците, които дойдоха заедно с Пролета. Т.е. имаше наистина повече щъркели в небето, отколкото избиратели, които ние да... Поне в момента, в който ние бяхме. Да не говорим за хора, желаещи да говорят пред камерата. Николай, защо не искат да говорят пред камерата? Ами, за мен е... Тези избори са ли 10 или 9, които ги отразяваме. Да не се е повече, но често казвам, такава спокойна обстановка. Почти апатия. Е,
Да, не знам, аз даже не искам да използвам тая дума, пат или вяла така, вяло отношение на, към хора, на хората към тези избори. Не мога да, да се го обяснявам. Не, всъщност се го обяснявам все едно, че може би хората се пренаситиха преди няколко месеца избори, днеска пак избори, сега всички по София, по Пловдив и по Варна говорят, че след 5-6 месеца пак избори, нещо май хората им се пренаситиха нещо. И така е, 100 човека в едно село от 700-800 жители, 29-30% средна избирателна активност за цялата страна, ами то на човек, да ви кажа, има омръзва вече. И всички колеги, които са, които работиха днес, анкетите им, които видяхме, чухме, всеки казва за по едно по-добро бъдеще, за едно по-добро бъдеще, за България, за моя народ. Еми то, кога бе, брат, че то вече... Наистина, хората се пренаситиха на политика и според мен и са прави. След 5-6 месеца май пак ще бъдем в това студио и пак ще... Да, да. С Поля говорихме преди да влезете вие. Ние малко преди да влезем в студиото и да започне предаването, гледахме една статистика в един сайт от 90-та година, включително до тези избори сега като прогноза. Твърдата цифра, последната за 2014-та, последните парламентарни избори, два пъти е падала изборната активност. От над 6 милиона и 100 хиляди през 90-та, през 2014 са гласували около 3 милиона и 200 хиляди. Два пъти по-малко, това е показателно за ролята на политиците, за тяхната работа, за техните резултати и за надеждите на хората. Ако това е един от факторите, аз мисля, че трябва да се добавят още няколко. Никак не е малважен факт, че една огромна част от българите не живеят в България. Те са навън и това каза и председателя на секционната комисия в Ивански. Над 40% от хората са навън. Няма ги, не живеят в това населено място. Просто там са постоянните им адреси и до тук. Да. И това, и това, което каза Николай, е другият фактор, също основен. Ами хората се обезвариха. Ще видим в следващата анкета, която ние направихме в Смядово. Хората наистина искат по-добър живот. Искат добро бъдеще за България, искат децата им да бъдат тук. Това са неща, които ги искаме от минимум 10 години. И по тези показатели точно да, случват се добри неща, не можем да отречем, наистина. Но точно това не се случва. Но точно това не се случва. В анкетата, която след малко ще видим, също присъства въпроса за преференциалното гласуване и дали жителите на Смядово използват това си право. Много така различни отговори чухме, които ни насочват, че те не знаят какво е това и предлагам сега да видим тази анкета. За изборите, за изборите. Ще гласувате ли? Защо? Не. Нямате мал, ей! За какво ще гласувате? За нов живот. За всичко хубаво в България. Нещо по-хубаво да стане. Аз то наш дед живеем и горе. Мръсотия, свини, овсе, не знам с какво. Одим при кметица, не било от нея, не знам какво. Писаем в София писмо. Аз гласувам, за да се оправи България един път за винаги. И най-много да има за младия народ работа. Ние да ходят из чужбина на горбет и така и нататък. За какво гласувахте днес? Еми за по-добро бъдеще. За по-добър живот. Обаче... малко надеждите не. Ще гласувам, пак да видим кой ще стане. Какво трябва да се промени според вас? Всичко трябва. Да не се крие, да не се лъжи. И всичко правим да бъдат общо. Да се съсъждат, да стане България. Това е. Нещо може да се промени, ама... какво ще... ще видим. Какво очаквате да се промени? Живота на пенсионерите. Познавате ли правото си на преференция и ще го използвате ли? Не за сега. Не се занимавам с такива работи. Ама и какво да ползвам, когато няма за кога вече. Годините отида да гледам пейки, да седнем, да спочинем.
да дадат пенсиката, да не спират. Използвахте ли правото си на преференция? Да. Не. Защо? Еми, защо? Защото ние се пенсионери, вече гледаме на съвсем други нещата. Това е. Аз съм за младите хора да ходят, да искат, да работят, а то няма, хората бягат всичките млади навън. Ползвате ли правото си на преференция? Не. Самата предизборна кампания промени ли по някакъв начин решението ви за кого да гласувате? Нищо не е променило. Защото всички се карат, дразнят се, лъжат, които е най-лошо в България. Надявате ли се и смятате ли, че тези избори ще доведат до по-добро? Ими да, надявам се, че този път наистина би трябвало да е за по-добро. До някъде вярвам, обаче все още не съм сигурен, че може да стане нещо. Светли, интересно, 2 милиона и половина подкрепиха мажоритарния вод, искат избирателна система с 241 мандатни района, а сега, когато все пак това е един мини мажоритарен вод, да избереш част от един от цялата листа, макар и от конкретна партия, хората даже не са чували, че има такова нещо. Как ще ги правим тия мажоритарни избори? Нямам идея. Може би пътищата към това са два. Тоест, изключително много добра разяснителна кампания от страна на Централната избирателна комисия, нали, от всякъде да се тръгне. На самите кандидати, в крайна сметка. И това е другия път. И самите, самите кандидати, когато се прави предизборна кампания, според мен наистина е нужно да се обясни. И всеки да си каже какво, що и как, нали, защото хората са, особено по малките населени места, няма... Там няма и достъп до толкова много информация през средствата за информация. Гледат една телевизия, едно радио, слушат и с това приключва всичко. Това не са младите хора, които разполагат със съвременните устройства за модерните технологии, да четат сайтове, да гледат какво става в социалните мрежи и така нататък. На мен ме прави впечатление в Шумен. И в пощенската си кутия получих няколко варианта за преференциален вод на различни политически сили. По магазините ми раздаваха флаери, раздаваха ми флаери по улиците. Но ми правяше впечатление, че голямата част от хората около мен въобще не разбираха какво се иска от тях. Някакви схеми на рисуване, някакви кръгчета, някакви квадратчета. Очевидно, отговорността не е толкова на избирателите, ако искаме действително мажоритарен вод и личности в парламента, колкото на самите партии, на самите кандидати и на институциите, разбира се. Моето мнение е също такова. И накрая? Като заговорихме за градата, да се върнем от малките населени места към голямото, но всъщност голямото населено място, но с малката секция в многопрофилната болница за активно лечение, защото там по списък трябваше днес да гласуват 71 души. Като към последните данни, които ние имаме оттам, преди да влезем тук в студиото, от тези 71, които имат право на глас, това са хора, които са настанени в болницата за лечение и медицински лица, които са на 12-часово дежурство. Оттам ни обясниха, че това всъщност се случва за първи път. Тези първи път имат право хората, да, които ние са... Ние бяхме свидетели на разрешаване един такъв казус. Идва сестра и казва, показва се лична карта, търговище, не мога да отида 12 часа сам. И веднага се обадиха в тук в комисията и пред нас, да, никакъв проблем, попълнете тая декларация. На момента за 23 секунди се разреши този проблем, който показва, че наместят се нещата. Иначе жената се каза, няма да гласува, не мога да отида в търговище, дежурна съм до... Безспорно. Да, едно добро решение, много добра възможност за медицинските специалисти. Тези 71 болни и медицински служители, колко са гласували? Гласували са 30 души, по последните данни, които ние взехме, някъде към 6 без 10. Но към тях с декларации, т.е. болни, които са постъпили по-късно в петъчния, в съботния ден и днес са добавени още 62 души, които са гласували с декларации.
Предлагам да видим следващото видео, нашия разговор с председателя на секционната избирателна комисия в болницата, Салиха Хамидова. Как протича изборния ден? Изборния ден сравнително добре и спокойно. В 7 часа отворихме, всички членове се бяха на лице. До 9:30 нямаше толкова, нали, гласоподаватели. След 9:30 беше пика до момента. Кой има право да гласува тук в секцията? В секцията имат право да гласуват, които са на 12 часов работен ден, дежурство. Те, с които дават дежурство, имат право да гласуват. Попълва се специална декларация, приложение 17. И това е, че не са гласували, няма да гласуват в друга секция. А има ли болни, които не са регистрирани в избирателните списъци, а са постъпили в болницата? Имате ли такива случаи, които са дошли да гласуват? Да, имаме такива болни, които не са в избирателния списък. Те също са включени в допълнителен списък, където си гласуват с декларация. Понеже са постъпили по-късно, след четвъртъка, след обяда, доколкото сме информирани, те, с които петък и събота са постъпили, те също днеска си упражниха правото на глас. Хората, които са с двигателни увреждания, имат придружител. Придружителът ги придружава до помещението за гостението за гласуване. Пациента се гласува сам. И след това придружителът го извежда да се подпише. Изпитват ли някакви затруднения гласоподавателите? Затруднения не бих казала. Не бих казала. Сравнително спокойно и добре си мина до момента изборния процес. Мисветле, потвърждава се това, че спокойно гласуват хората. Наплив такъв голям няма, опашки очевидно няма. Но общо взето това, което констатирахме в предходния разговор с Поля, няма го този ентусиазъм вече. Това, което беше в началото на прехода. И въпреки това хората продължават да настояват и да търсят решение за себе си и искат най-обикновените човешки неща. Очевидно големите теми за данъците, за националната сигурност, за отношенията на България с Европа и с съседите имат значение, но на първо място са си чисто личните, човешките неща. Децата, близките, работата, доходите, здравеопазването. Точно това е. Добро здравеопазване, хубави доходи и децата да са при тях. Това са трите основни неща, които хората навсякъде искат. Дано политиците, тези, които ще бъдат избрани днес, да го разберат и да направят всичко възможно. Разбира се, с магическа пръчка нищо не може да стане, но така или иначе трябва да се полагат усилия и в тази област, защото само с макропоказатели нищо няма да постигнем. Хората искат реално да почувстват промените в страната. Те са факт, но не са стигнали до всеки един човек. Така е, да. Николай, нещо да кажеш ти накрая? Да обобщя като финал на нашия екип. Да, съгласявам с вашето мнение. Вяли избори. Но да е за добре. Да, това също е един сигнал към политиците, че твърде много са задължени на хората. Да е за добре нещо, някой да се поразмърда малко. Да. Благодаря много за работата днес. Желая ви успех. Okay. И най-вече почивка, защото от утре работата в телевизията продължава. Така е, да. Благодаря ви, приятна вечер на двамата. А сега, уважаеми зрители, в студиото ще влезе говорителят на районната избирателна комисия, господин Дилян Нанев. Благодарни сме му, че успя да намери малко време и за вас, нашите зрители, защото работата на районната избирателна комисия тепърва става все по-важна и все по-напрегната. А той влиза с последните данни за изборната активност в област Шумен. Към 17 часа, нали? Да, здравейте. Към 17 здравейте. Часа имаме обобщена активност. Тя, както знаете, се подава от секционните комисии към общините и от общината към районната комисия, където ние обобщаваме и съответно се смята в проценти колко е това спрямо хората с право на глас.
Към настоящия момент избирателната активност е 40% и 96%. Всъщност това е към 5 часа, пак казвам към 5. Което всъщност означава, че не е толкова много висока. Не, не. Очевидно ще бъде доста по-ниско от президентските избори, но в общо взето в рамките на очакваното. Интересно е, остават още 2 часа до края на изборите. 2 часа, да. Малко по-малко. Малко час по-малко, половина. Да. Аз час лично не очаквам да се качи с много. С много. А по общини бихте ли могли да представите информация? Ще бъде важно за нашите зрители и това. Абсолютно. Да научат. Абсолютно. Значи към 17 часа днес най-висока избирателна активност е имало в Никола Козлево, където е 49,51%, почти 50% избирателна активност. Всички останали общини са както следва. Община Шумен 40%, община Венец 37%, Велики Преслав 41%, Върбица 40%, Каулиново 41%, Каспичан 44%, Нови пазар 41%, Смядово 45% и Хитрино 33% избирателна активност. Жалби, сигнали до комисията? Жалби към настоящия момент в районна избирателна комисия за деня са подадени 4 жалби, както споменах и по-рано. Първата беше подадена и веднага оттеглена. А останалите 3 жалби бяха разгледани. Съответно комисията излъчи членове, които да отидат на място, да проверят как стоят нещата, да извършат разследване. В един случай наистина се стигна до извършване на разпити на членове на комисията, за наблюдатели, които са били там в предполагаемия момент на нарушението, защото се касаеше за сериозно нарушение. Касаеше се, както казах и сутринта в емисията ви, за отваряне на избирателната урна, но в последствие се установи, че такова нещо не е имало, а сигнала по някаква причина е подвел комисията. Нито един от лицата, които са там, включително граждани, които са били там към него момент да гласуват, не са видели това, което се твърдеше всъщност в жалбата на жалбоподателите. Последната жалба всъщност е последния час за незаконна агитация в село Изгрев. Също беше направена комисия. Екип от комисията, който да отиде на място да провери и не беше установено наличие на незаконна агитация. Така че към настоящия момент всичките 3 жалби, които в последствие сме разгледали, са обявени за... Всъщност не е установено нарушение и са отхвърлени. Няма недостиг на бюлетини, както заявихте и в обедното предаване. Всичко върви нормално, не се налага. Не сте имали сигнали за някакви нередности в самите комисии? Не, по отношение на бюлетините сигнали за нередности не сме имали. Има рутинни обаждания на комисии, които в по-осложнени ситуации търсят потвърждение на това, което вече знаят. В повечето случаи те търсят потвърждение. В повечето случаи комисията знае как да действа, но се обажда поради изрични указания от наша страна при по-сложни ситуации, когато се двумят за нещо, да питат. До момента не е имало комисия, която да е взела погрешно решение, което да сме установили ние. С други думи, до този момент, на база информацията, която има в районната избирателна комисия, изборният процес в нашия избирателен район, иначе казвам в област Шумен, протича нормално. Резултатът ще бъде такъв, какъвто хората са гласували. Да, избирателният ден върви нормално, дори върви по-спокойно, отколкото очаквахме. Това е добре, все пак хората вече свикнаха с тези избори. Гласуването не е толкова трудно, познато е. Липсата на машини, вероятно, малко ще упрости нещата и до известна степен успокоява самия изборен процес. Самия изборен процес. Благодаря ви много, желая ви успешна работа. Предстои ви, както казах и по време на обедното предаване, една тежка вечер. Дано всичко приключи нормално, дано да са колкото се може по-малко сгрешените протоколи, защото трябва да бъдат коригирани. Това ще забави преброяването, а пък и преференциалния вод също осложнява нещата. Кога най-рано можем да очакваме някакви изборни резултати за нашия район? След приключването на изборния ден, по традиция, първите секции са тези от болницата и от дома за стари хора и от ареста, но тази година секция в ареста няма, поради липса на господаватели там. Така че предполагам, че непосредствено след приключване на изборния ден, след всъщност настъпване на 20 часа, първите комисии ще пристигнат с
протоколи, които ще бъдат обработени от информационно обслужване. Предполагам, че до към 9-9.30 ще излязат първите междинни резултати от преброяването на преброяване за област Шумен. Да, да, за това говорим в момента. Което може да подложи хората, че това са за някакви по-сериозни резултати, да. Защото, както предполагам, избирателите знаят, а дори да не знаят, това кой ще влиза и кой не в парламента се определя по методика, описана в изборния кодекс, която веднъж изчислява мандатите за областите, след това се преизчисляват тези мандати на национално ниво. На национално ниво. И накрая имаше 9 подвижни секционни комисии в областта. До този момент нормално протича тяхната работа, нямате оплаквания? Да, подвижните секционни комисии, доколкото знам, са обиколили всички адреси, а там, където са останали адреси, се работи по приключване на списъка за обикаляне. Не сме имали никакви оплаквания или сигнали за действия, неправомерни действия от страна на подвижните секционни комисии. Отделно самите комисии не са сигнализирали за проблеми в работата си и не са искали някакви указания, което означава, че всъщност членовете им са добре подготвени и си вършат работата по методическите указания, спуснати от Централна избирателна комисия. И в края на нашия разговор още веднъж да информирате нашите зрители, въпреки че по-голямата част го знаят, кога приключва изборния ден? Изборният ден приключва в 8 часа, като може да продължи до 9 часа за конкретни секции, ако пред секцията има все още гласоподаватели, които не са упражнили правото си на глас. Процедурата в този случай е председателя на комисията или член да излезе отпред, да поиска гласоподавателите да се впишат в списък, да си дадат личните карти и всички, които са си предоставили на комисията личните карти и са се включили в този списък, минават да гласуват до 9 часа вечерта. Тези, които не са били вписани в списъка при обявяване на край на изборния ден в 8, в последствие не се допускат. Не се допускат и тези, които са останали да гласуват за след 9 часа. 9 часа е наистина крайния срок, до който вписаните лица в този списък, останали след 8 за гласуване, могат да упражнят правото си на глас. Благодаря ви още един път. Успешна работа ви желая и чакаме с нетърпение резултатите за област Шумен. Да, много сме бързи. Благодаря. Николай, заповядай. Нашия колега Николай Тотев. Добър вечер на зрителите на телевизия Шумен. Добър вечер на теб, Николай. Добър вечер. Добра ли е вечерта? Да, края на изборния ден наближава и вечерта е добра поради тази причина. Днес работихте с оператора Стойчо Стоев. Показахте част от вашите репортажи в едно от най-интересните места, където се провеждат избори, село Ясенково, но бяхте и на други места. Да напомним на нашите зрители къде и какво сте подготвили за това. Да, репортажите са от северните общини, Хитрино и Венец. Само преди да продължим с тях, да кажем от село Ясенково какво е състоянието на избирателната активност към 5.30, когато се свързахме с председателката на комисията, която посетихме там, по списък 743 души, а към този час, към 17.30, са гласували 332, което е около 45% активност. Предполагам, тя ще надхвърли 50% към края на изборния ден. Първо за Хитрино, спокойно, даже повече спокойно е започнал там изборния ден. Когато ние посетихме секцията в Хитрино, почти нямаше хора пред нея. Между другото, секцията се намира в ритуалната зала, където се раздаваха и помощите на пострадалите от взрива в Хитрино. До този момент секцията е била в читалището, което може би е объркало до някаква степен избирателите и те не са знаели, че тя е преместена. Но все пак председателката на комисията каза, че се надява до края на изборния ден да се стигне до нормалната активност в този регион. И предлагам сега да видим материала от Хитрино, председателката на комисията и анкета с гласоподаватели.
Как протича до момента изборния ден в Венец? Имате ли някакви проблеми? Каква е избирателната активност? Еми, за сега всичко нормално, спокойно. Има добра активност. Няма никакви проблеми за сега. Всичко е окей. Ето сега била ли сте председател на комисията? Да. Как оценявате сега изборната активност прямо предните избори, да речем президентските? Мога да кажа, че едно и също. Смисъл за сега. На момента колко избиратели са гласували? Ами, може би 70 човека. Не мога точно да ви кажа, защото все пак списъка е в друг човек. Колко избиратели има по списък във вашата секция? Точно сега не мога да кажа. Над 1000 са. Смятате ли, че сега с вашето гласуване може да се промени България? Не знам вече. Накрая ще видим. Нищо не мога да кажа. Знаете ли, че на тези избори може да гласувате преференциално? Тоест за избран от вас кандидат? Долу горе знам. Ще видим накрая. Сега нищо не може да кажа. Те за какво гласувахте днес? Днеска предпишете на партия. Смятате ли, че тази партия, за която гласувахте, ще промени България? За промяна не мога да говоря, обаче се надявам да има някаква промяна. Знаете ли, че на тези избори можете да гласувате и преференциално за избран от вас кандидат? Да, да. Упражните ли това право? Не съм упражнил в момента. В момента не съм упражнил. И нямам намерение за бъдеще. За какво гласувахте днес? Не знам, какво. Не дивало. За какво гласувахте ние? Бъде, бля, мратим тръгнува, айде. Кажи на български. А пусне една ли бъкам? Де да знам, номерата. А някой каза ли ти как да гласуваш? Не. Тези избори смятате ли, че могат да променят България? Не. Сигурно есен ще правим нови избори. А защо тогава излязохте все пак да гласувате? Да си платя дълга на държавата. Смятате, че гласуването е дълг, така ли? Да. Щом живее тук е дълг да гласувам. А сега по тези избори, вие всъщност сте от Венец, предполагам, нали? Да. Тук сте родом. Има ли хора, които идват от други места да гласуват тук? Не съм срещнал за сега. Знаете ли, че на тези избори има и преференция, т.е. може да гласувате за избран от вас кандидат? Знаем, да. Смятате ли да упражните това си право? Като влезе вътре, ще помисли. А вече решили ли сте за кого да гласувате? Да. Гласувахте ли вече? Още не сме. Смятате ли да гласувате? Еми да, разбира се. А тези избори според вас биха ли променили нещо в държавата за по-добро? Еми зато и се надяваме. Да, нещо да се промени, да стане по-хубаво за нас, по-млади, да има работа. Да е по-красиво, да я знам. Знаете ли, че може да гласувате за определен кандидат? Да. Ще смятате ли да го използвате в това си право? Още не съм гласувал. Не знам, мисля още. Чухте ли за коя партия ще гласувате вече? Еми, да. Разговаряхме с теб за хитро, но колегите от апарат напуснаха най-напред видеоматериала от Венец. Разкажи малко повече за Венец и ще финишираме после с хитро. Ами, Венец общо взето се припокрива с това, което казахме до момента за хитро, но пак не много хора в избирателната секция, която в Венец е само една. Намира се в общината, в сградата на общината. Какво може да кажем? Общо взето, както хората, нашите зрители видяха от анкетата, някои не знаеха за какво гласуват изобщо, не знаеха какво правят пред секциите. Сега това доколко е показателно за истинността на вота е друг въпрос, но наистина имаше хора, които и български не знаеха, пък гласуваха. Сега как са разбрали точно какво пише в бюлетината? Казват, че познават номерата, числата ги познават и така. Да, може и това да е. Но няма как да гласуват за преференциално, защото трябва да почитат имената в листата. Да, преференцията е другия въпрос, който с който се обърнахме към хората в двете общини, в двете секции, Венец и Хитрино. Общо взето като впечатление мога да кажа, че повечето не знаеха какво е преференция. Не знаеха, че има това право, въпреки че някои пък казаха, че дори са го използвали, но като цяло хората не знаеха, що е това преференция. Сега от какво зависи това? Може би това, че партиите изобщо не наблегнаха в кампаниите си на този момент от вота, който не е новост, но все пак
повече се фокусираха върху националните си кампании, може би и заради това. А може би едно притеснение хората, които по-трудно четат български, да не се объркат, като трябва да гласуват и в квадратче, и в кръгче, т.е. и за партия, и съответно преференция за конкретен човек от листата. И за да не се получи така, че бюлетината да е недействителна, гласа действително да се брои, защото на тия избори, точно в тия райони, изборният резултат е изключително важен. Да, това дава една допълнителна несигурност на партията, определената, т.е. на всички партии, понеже всяка формация горе-долу си прави някаква сметка на гласовете, които може да спечели. Тази възможност избирателя да сбърка нещо, все пак да преподреди листата, например, което би било в техен ущърб. Показателно е, че някои партии дори на все пак изборите са за народни представители и се предполага, че това би трябвало да са що годе познати хора. Някои партии дори не заложиха на тези хора, които са начело на листата. Те през цялото време пропагандираха с националните си политици, с лидера на партията или с тези, които са в управлението. За да е по-лесно разпознаваема партията, защото една част от хората, тя и Светлето и Николай преди теб споделиха, че в малките населени места информационният поток не е така интензивен, както в големите градове. Разчита се на телевизия, евентуално на радио. Хората по-трудно се ориентират, а като се покаже националния лидер, някакси по-лесно става въпрос и по-лесно се разбира коя е партията и по какъв начин може да бъде подкрепена, ако трябва да бъде подкрепена. Но пък това, само за да довършим темата, но това пък показва, може би, до някъде, че партиите не разчитат на местните си лица. Да, те определено разчитат на външни лица, защото ние виждаме, че част от малките партии, включително и партиите, които се борят за гласовете на тези избиратели, които основно гласуват в Хитринова Венец, предложиха за водачи и външни хора. Нито един не е от Шумен, нито на ДОС, нито на ДПС. То да, ясно е, че основно да се гласува в тези общини. Но въпреки това, този човек поне се води, че ще бъде представител в парламента, евентуално ако бъде избран, на хората от нашата област. Така е. И другото, което на мен поне ми направи впечатление, не знам доколко ти можеш да го обясниш от все пак един малък престой в Венеция, в Хитрино, по повод изборите, разбира се. Ниска избирателна активност. Средно, току-що господин Нанев заяви, средно за областта са 40%, докато Козлево са почти 50%. И Хитрино Венеция също около 40%. Това за мен е необяснимо. Обикновено там и на местни, и на парламентарни избори гласуват с много по-висока интензивност. Нямам спомен на избори във Венец да са били под 70-75% активност. Сега 40%. Верно, до края на деня има още час и нещо. То почти час остана вече, час и 10-15 минути. Но тя тъй или иначе от 40 няма да стане 70 за един час. Да, действително е така. Към 5:30 в секцията във Венец отново получим информация от председателя. Активността е била 33%. Една трета от избирателите само. 408, за да бъдем точни с цифри, от 1245 души по списък. При средно за областта 40%. Това е към 5:30. Към 5:30, да. Последната активност се броят в 17 часа. Да, но това говорим конкретно за тази секция, да не се объркат нашите зрители, че става въпрос за цялата община. За цялата община, да, безспорно. Но предполагам, че тази секция е някакво огледало, така. Някакви сериозни отклонения едва ли би имало от останалите. Да, подобно е, макар и малко в по-добри граници в Хитрино, където говорим към 5:30, 44% в секцията в ритуалната зала са упражнили правото си на глас, т.е. 440 от около 1000. Нека да коментираме вече Хитрино, да. Да видим материала. Нека да видим материала от Хитрино. И след това да говорим. Как върви в момента изборния ден в Хитрино? Имате ли някакви проблеми? Каква е активността на хората? Изборният ден в Хитрино протича съвсем нормално. Няма наплив много за сега. Открихме сутринта на време, започнахме на време, но хората още явно не са тръгнали, но се надяваме да има повече активност през дена. За първи път сме в тази зала, поради наложените са обстоятелства за Хитрино. Друг път бяхме в читалището и точното и си говорихме, че ако беше в читалището там на центъра, до сега щеше да има сигурно повече хора. Но да се надяваме, че всичко ще бъде нормално, ще мине
спокойно целия ден. Пречи ли ви на вас и на членовете на комисията лятното часово време тази нощ? Обърнахме часовниците. Някой имаше ли да закъснял? Да, да, имаше. Няма да кажа кой. Имаше един, който не си обърнал часовника. А някакви проблеми да сте имали? Сигнали за нарушения? За сега не. Има застъпници на партии, които дойдоха. Почти тук 4-5 човека са застъпници, наблюдават. До сега не е имало нито жалби, нито проблеми. Надявам се през целия ден да бъде така. Дали изборите могат да променят България? Не се знае. Те знаят. Зависи от човека. Може. Не да кажа. А вие знаете ли, че може да гласувате преференциално, т.е. за определен от вас кандидат? Някой обясни ли ви това нещо, знаете ли? Не, не. Тази партия, която, за която гласувахте, смятате ли, че може да промени България? За никой не смятам даже. За никой абсолютно промяна няма да има, който и да стане. А защо гласувахте тогава? Ами, кой да прави? Да гласувам, да мине и аз към хората да съм. Гласувам. Кад ги слушам, ще кажеш, много хубаво. Говорят, всичко ще се оправи, ще ни дадат на пенсионерите, на младите ще завърнат от чужбина, нищо не остане. Нищо не остане. Само децата зато и бягат. До сега на всички избори ли сте гласували? Да. На всички. И въпреки, че нищо не се променя, продължавате? Ей, кой да прави? Ще гласувам, докато съм жива. Смятате ли, че тази партия, за която се дадохте вота, може да промени България? Може. Смятам. Вие до сега гласували ли сте на всички избори? На всички задължител. Смятате ли, че изборите могат да променят нещо в България? Надяваме се. А знаете ли, че може да гласувате и преференциално, т.е. за определен кандидат? Да. Вие упражнихте ли това си право? Да, упражних. Николай, ти беше един от най-активните репортери по време на събитията в Хитрино. Спомням си, много пъти си споменавал, изключително напрегнати хората по това време, притеснени за неизвестността, за това какво ще се случи, как ще се реши проблема с жилищата, с животните. Сега, когато отиде вече почти ситуацията е овладяна, започва и възстановяването на Хитрино, как ги видя избирателите? По-спокойни ли са вече? По-уверени ли са, че всичко е зад гърба им, че нещата ще се оправят? Ами, аз лично не забелязах обстановката да е по-различна от кое да е друго населено място. Дали сега в днешния ден, което човек може да посети или някога си изобщо. Тоест за инцидента напомнят само тези руини в центъра на селото. Не забелязах избирателите да са по някакъв начин притеснени или по някакъв... нещо да е нарушило ежедневието. Не си речеше, че имал инцидент. Просто може би са го превъзмогнали или поне са не мислят за него. За последствията по-скоро. Да. Благодаря ти много и на теб ти желая. Приятна вечер, приятна почивка, защото от утре отново не чака работа. Благодаря и аз. Приятна вечер. Следващите ни колеги, Ана и Еди. Добър вечер. Добър вечер. Ана, разбрахме, че имате интересни изненади за нашите зрители. Да, надявам се да е интересно и за зрителите. Да започваме. Нас не беше интересно. Ами да, можем да кажем отново, че ние днес с колегата Еди Алтунян бяхме в три населени места, село Каспичан, град Нови пазар и град Плиска. Преди обед, т.е. на обед, показахме гласуването в село Каспичан, но стана в Нови пазар и Плиска, където по време на нашето посещение там избирателната активност беше сравнително слаба, сравнително ниска. Малко се е променило това през деня, но нека да видим, предлагам да видим видеото с председателите на секционни избирателни комисии. Пак уточнявам, активността е към 10 часа в интервютата. Божо Евлогиева, как протича изборния ден в секция номер 4 в Нови пазар? Изборния ден в секция номер 4 протича нормално, започнахме на време. До сега са минали около 50 човека, като общия брой на хората в избирателния списък е 570, т.е. не е много висока избирателна активност. Всичко е нормално, спокойно, няма жалби или сигнали за нарушения. За втори път сте председател на секция. Като избирателна активност намирате ли разлика с предишния път?
Смятам, че няма кой знае каква разлика до този етап. Приблизително същите бяха данните и на предишните избори. На какво се дължи ниската избирателна активност към 10 часа? Традиционно ли тук минават в следобедните часове хората да гласуват? Поначало избирателната активност не е много висока. Възможно е един от факторите за днешния ден да е промяната на времето зимно с лятно часово време. Предполагам, че ще има раздвижване към 12, 1, 2, малко по-голяма е активността в този момент. Госпожо Иванова, как протича изборния процес в секция номер 9 в град Плиска? В момента е добре, активността е добра, нямаме проблеми, няма жалби. Долгоре колко хора минаха към момента? До момента са 82-ма. От 402-ма по избирателните списъци. Имаше ли жалби за нарушения, сигнали? За сега нямаме жалби, нямаме. Проблеми за сега не са не създавали. Как започна изборния ден? При вас нормално? Да, нормално. 7 часа беше открита секцията. Имаше дори трима гласоподаватели да чакат. Да, гласуваха се, всичко нормално. Традиционно каква е изборната активност в Плиска? По-висока или около средното ниво? Ами около средното, почти винаги са около средното ниво. Зависи в сравнение с предишни избори, предполагам, че не за първи път сте член на СИК, а в сравнение с предишни избори към този момент, повече или по-малко хора дойдоха да упражнят вота си? Ами почти на същото ниво са. Обикновено се вървят еднакво при всички избори. Очаквате ли смяната на часовото време да се отрази? Мисля, че не. Поне тук при нас няма как да им се отрази. Това беше към 10 часа. Към 10 часа можем да кажем, че около 17.30 в секция номер 4 в Нови пазар избирателната активност е около 40%, долу-горе както върви средно за областта. В община Нови пазар също така 41%. В Плиска в секция номер 9 е малко над 50%. Там по-голямата част от хората са излезли да гласуват, но в община Каспичан общата, средната изборна активност е 44%. Долу-горе не се различават от цифрите, които са за цялата област. А какво казаха анкетираните избиратели? Ами, аз няма вероятно да кажа нищо, кой знае колко по-различно от колегите. На хората им личи, че са обезверени и че нямат кой знае какви очаквания за промяна към по-добро от следващите народни представители. И това личи в отговорите им, дори на тези, които реално упражняват правото си на вот на всички избори и традиционно гласуват и призовават и приятели, и познати също да се включат в изборите. Въпреки това очакванията им не са големи, но можем да... А между другото, сред тези, които записахме в Нови пазар, попаднахме и на бившия кмет на Нови пазар, Румен Панайотов, който също отговори на някои от нашите въпроси. Предлагам колегите да пуснат анкетата. Каква промяна очаквате? Е, всяка промяна, която очаква избирателя, е в положителна насока. Да добрува народа, да успеем най-накрая да се преборим с най-голямото зло, демографската криза и бедността. Сега вече до някъде по-встрани от политиката, как виждате изборния процес? Вижте, аз имам едно мнение, което ще прозвучи еретично за широката публика. Дълбоко съм убеден, че ако не се смени избирателната система, истински български демократичен парламент не може да има. Какво отношение да се смени? Ами, не виждате ли, че повече от 25 години чрез пропорционалната избирателна система през 4 години или пък вече малко и по-често в парламента попадат не народни представители, а партийни креатори. Нужна е мажоритарна избирателна система. На какво отдавате ниската избирателна активност в Нови пазар? Не мога да кажа, че е ниска. Може би промяната на часовото време дава някакъв негативен резултат сутринта.
Избирателната активност на Нови пазар винаги се движила някъде около 60%. Каква промяна очаквате? Никаква. Тогава защо гласувате? Ами вие не знаете как съм гласувала. Народа малко по-богат да стане. Всички, да няма много бедни и много богати. Възползвахте ли се от правото си на преференциален вот? Да, възползвах се. Освен за партия гласувахте? Да. Каква промяна очаквате? Зависи. Добро да бъде. Да, да, да. Ще гласувате ли за определен кандидат или само за партия? Ще видим като влезе вътре. Още не сте ли решили? Не, ще видим вътре. Каква промяна очаквате този път? Ами зависи от тия избирателите какво ще решат. Трябва да подобрят някои работи, обаче... Кога решихте за кого да гласувате? По време на изборната кампания или преди това още си бяхте решила? Преди той. Ами, нали, непрекъснато рекламират, вече може човек да се избере кой кандидат, коя партия. Ами каква промяна? Въобще не очаквам нищо. Защо гласувахте тогава? Еми, кой да направя? От принуда. Но казват, трябва да гласуваш. Задължително е, да? Да. Ама няма станки. Абе, че очаквай ми нещо. А използвахте ли преференция? За партия ли само гласувахте или и за кандидат? Еми, за партия. Без да си избирате кандидат? Не. Повлия ли ви по някакъв начин кампанията? Един месец ни говориха, ни обещаваха. Повлия ли ви това? Абе, те се едно и също приказват. Пай да няма. Аз кот на менето ми. Но аз кот си преценявам, те. Да. Значи не ви е повлияла, така ли? Пай да няма от приказване, от приказки. Пай да няма. Не. Сета и си остава всичкото. Да и сега може да има промяна нещо. Всеки път ли участвате в избори? Винаги. Не пропускам избори. За каква промяна гласувате? Каква промяна очаквате? Надяваме се, нали, живота ни да се промени към по-добре. И най-важното е децата ни в бъдеще да живеят в по-хуба България. В по-голямо разбирателство, нали, да няма такава агресия, да няма кражби, да няма убийства, най-важното, и да можем спокойно да си ги пускаме на училище, без да притесняваме, нали, че нещо ще им се случи, както преди време беше. Очаквате ли, че всичко това, за което мечтаете, ще се случи? Поне се надявам. По някакъв начин повлия ли ви предизборната кампания? Един месец ни обещаваха, какво ли не? Ами... Или преди това си бяхте решила още, кого ще изберете? Ами да ви кажа, вече от толкова избори, нали, толкова обещания от всякакви партии, вече не само аз, ами всички хора вече са двумет така, за кого да хвърлят, нали, имат някакви притеснения, дали ще си изпълнят обещанията. И аз така бях, нали, така доста замислена какво да направя. Кога решихте? Ами близки с няколко дена, да кажем. Дано да си спазват обещанията. Избрали ли сте си вече партия, кандидат? Де да знам. Сега ли ще решите, като влезете? Да. Не ви ли повлия предизборната кампания, обещанията, които даваха политиците? Аз не разбирам къде от такива политиците. А от какво? Ко дават на мене, той фърля. Еди... Споменаха твоите колеги, които ходиха в Венец, в Хитрино, в Върбица, че доста трудно хората се решават да застанат пред камера и се притесняват да кажат какво мислят. От това, което виждам за Каспичан и Плиска и Нови пазар, при вас ситуацията е по-различна и ако политици се слушат внимателно, мислят, че не е необходимо да правят предизборна кампания, да обикарят цялата страна. Хората просто си казаха какво искат, то не е толкова много. Въпросът е дали могат да го направят. Та какво е твоето впечатление? Ами, ние не сме имали трудности по време на репортажа. Хората си говорят свободно, споделят. Общо взето, както и колегите казаха, те искат бъдеще за децата си, да е по-добро, да не се налага да работят в чужбина. Искат да имат работа, нормално заплащане. Все такива обикновени неща. Живеят с надежда, но обезволението е факт. Да. Факта, да.
по време на посещението ни в Плиска пък попаднахме на анкетьори от агенция Афис. Беше много интересно да чуем и тяхното мнение по отношение на нагласите агенция, на гласуване. Която участва в Екзит Пола. Точно така. Предлагам да видим интервюто и с тях. Отворени ли са хората да попълват анкетните карти, които вие предлагате? Смятам, че са положително настроени и с готовност така проявяват желание да споделят това, което са, за това, което са гласували. Те знаят, че е анонимно. И има ли такива, които се притесняват? Има такива, които се притесняват и това са хора с нисък социален статус. По-точно от малцинствата, ромите така малко гледат по-далече на тези неща. Не знам, до някъде ще го обяснявам с това, че не им е ясно точно за какво става въпрос. А проявяват ли интерес? Идват ли да попитат за какво анкетирате? Не, в интерес на истината не. Предлагам им нали, да кажат своето мнение, да обясняваме, че е напълно анонимно, но някак си страх ли е, неразбиране ли е, може би това е. За първи път ли участвате в такъв тип проучване? Не. През годините как се променя отношението на хората към това? Ами като цяло малко има отлив. Хората са вече не обичат толкова много да общуват, да споделят. Проявява се по някакъв начин. Промяната като цяло в живота се отразява и на тази работа. Не, може би има и някакъв страх, като че ли насъден с годините, да не би някой по някакъв начин да разбере как е гласувал и след това, примерно, да се търси някакъв реваншизъм, да има някакъв реваншизъм. Аз така се го обяснявам и на това се дължи и лек отлив от тези анкети. Това е изключително страшно, ако действително това е причината на отлива. Казвам ти, аз така се го обяснявам. Но като че ли са такива нагласите? Да, поне ние сме и в други населени места, където страхът е по-голям. Ами в... За областта ли говорите? Или... За областта, да. Страхът е там, по-голям. Там, където са повечето малцинствата. Да, където са малцинствата. Там има и даже и диктат, мога да го кажа. Има. Това е. Истината е тази. Ако съдим по това, което казва двамата анкетьори от агенция Афис, организирали екзит пола, като че ли данните могат да бъдат подложени на съмнение. Очевидно хората се страхуват, даже и при тайно гласуване да кажат. Абсолютно е така и това, което те изразиха като мнение, те са хора с опит, е много тревожно според мен, защото явно действително има насаден страх сред хората и те се притесняват дори анонимно да разкрият за кого са гласували, как са гласували и изобщо да участват в такова проучване. Това е, може би, едно от обясненията защо първоначално агенциите дават едни резултати, след няколко часа други, а в крайна сметка реалният изборен резултат се различава така или иначе от първоначално обявение. Но социолозите тук нямат вина, защото те коментират това, което респондентите са им предложили. Разбира се. Но това е още един показател, че да, демокрация, верно, никой не трябва да бъде преследван за това, че има собствено мнение, че го изразява открито, но очевидно се случва. Но явно и традициите имат значение, дългогодишния опит преди това различно е. А и вероятно, наистина в малките населени места и както те казаха, тези с ромско население, вероятно там наистина се упражнява някакъв вид контрол. Поне от това, което те казаха. Такъв е моят извод. Не, най-вероятно. Знаем, че е така. Знаем, че е така. Това безспорно беше една находка да интервюирате участници в екзит пола, но вие съседи имате още една находка. Да, днес попаднахме, успяхме по-скоро да го намерим, най-възрастния избирател в шуменското село Мараш. Това е 95-годишният Стойчо Александров, който гласува, участва в избори активно след 9 септември. Как се той точно така си го сложи като начална дата на времето, когато е започнал да участва в изборите. Изключително интересен е. Можем да го видим сега в следващото видео. Първо да ви попитам, гласувахте ли днес? Да. Всеки път ли гласувате? Пропускате ли избори? Само веднъж не съм гласувал. Имахте си причина или не си избрахте кандидат? Не, причина имах, деца казва.
Иначе редовно съм гласувал от... Аз почнал да гласувам след 9 септември. До тогава, още по-млад, не съм гласувал. Обаче след 9-ти почнам вече младежи, записвал мисъл партии и редовно гласувал. А в политиката участвал ли сте? Не. Няма интересно. Добре, каква е разликата между изборите, да речем, преди 70 години и изборите днес? Как да ви обясня сега? Преди изборите, деца казва, хората гласуваха за идеи. Сега идеята изчезна. Народа сега се променим. Не се обиждайте, ама ви младежите вече нямате идеи. Вас ви разпиляха. Ни тук младежи имаше много. Деца каза, общувахме и бяхме се разделили на партии. Младеща се интересуваше от живота. Сега всяко се интересува за партия. Живота стана много труден и разбягал са младите хора, отидал от чужбина, пръснаха са от София, зато и нямат идеи. Сега аз не знам, ви ходите, виждате, някой да се застъпи, да каже, аз съм от тази партия, аман за аман за партията. Няма такъв човек. Нито аз ще кажа, нито пък някой други. Защо продължаваш да участваш, след като сам казваш, че си обезверен? Не мога да ти дам такова отговоря. Участвам. Сега казвам задължително и задължително участвам сега за президент и по-рано. Все още вяра имаш ли, че нещата ще тръгнат към по-добро? Не очаквам. Какво ще кажеш на младите? Да гласуват или да не гласуват? Да гласуват. Виж какво. Човек трябва да гласува, да взема участие в управлението на държавата, защото младите ще оправят държавата. Аз няма я оправя. Чудесен репортаж, поздравление много на двамата. Много интересен човек. Действително много интересен репортаж, много интересен човек, много интересно говори. Пък и на тия години, как да не му завидиш? Наистина. Точно това си мислихме и ние. Пушач, цял живот пушач и въпреки това прав като струна, прекрасно в прекрасно здраве. Разсъждава великолепно, чудесен просто. И най-важното, че казвам, младите ще оправят света. Да гласуват и да работят. Благодаря ви много и на двамата за усилието, което положихте днес. И при вас не беше леко. С доста хора се срещнахте. Доста мнения получихте. Мисля, че и нашите зрители да, този начин получиха повече информация как мислят хората и как върви изборния процес. Благодаря ви и на двамата. Приятна вечер, приятна почивка. Благодаря. Утре започваме от начало. И сега, уважаеми зрители, нашия последен екип тази вечер, с това, което те ще ви кажа, ще приключи нашето второ изборно студио. На мястото на интервюираните седат Нетка Тунева и Румен Христов. Освен в Върбица, ходихте в Велики Преслав, намерихте интересни хора. Да започваме. Добър вечер на нашите зрители. Остават буквално броени минути преди края на днешния изборен ден и в началото така на нашия последен поглед към това какво видяхме ние. Нека да обърнем поглед към Върбица с последните данни за изборната активност. Там в общината от 11 017 души с право на глас гласували към 17 часа са 4465, което е 40,53, т.е. около 41%. Реално виждаме, че се движи в границите на това, което
говорителят на районната избирателна комисия отчете за областта като цяло. И всъщност в трите села, в които бяхме сутринта, Иваново, Конево и Менгишево, нека да проследим как в следобедните часове се движи активността. Колеги, моля първото видео. В село Иваново, община Върбица, с право на глас на днешните избори са 406 избиратели, като до обяд бяха гласували 135 тима. Към 17 часа 198 жители на селото бяха упражнили правото си на вод. В село Конево в основния списък са включени 341 избиратели, по обяд бяха гласували едва 95 от тях, а към 17 часа избирателната активност се покачи, като бяха гласували 132 гласоподаватели. В село Менгишево от общо 517 вписани в избирателните списъци, 138 бяха гласували в часовете около обяд, а в 17 часа 180 човека бяха упражнили правото си на вод. Председателите на секционните комисии и в трите населени места увериха, че хората гласуват спокойно и няма проблеми в изборния ден. Това беше преди обяд, а след обяд? След обяд бяхме в Велики Преслав, знаете, регион, който е известен и с хубавите вина, и с това, че всъщност е втората българска столица. И там избрахме да посетим три секции, много различни. Секция номер 3 в центъра, която е в сградата на Горското, където изборната активност в следобедните часове, около 16, малко след 16 часа, беше надвишила 50%. Секция номер 9 в квартал Кирково, където живеят близо 800 души в списъците, естествено са по-малко, но там изборната активност беше около 32%. И секция номер 9, в която гласуват жителите на ромския квартал Боровец, там изключително ниска избирателна активност. Затова избрахме три различни секции, просто за да проследим как се движи вота, какви са настроенията на хората и да разберем в крайна сметка какви са и причините. И в първото видео, което предлагам да видим и после да коментираме, това е видеото от секция номер 3, която е в централната част на Велики Преслав и секцията в квартал Кирково. Колеги, моля. В секция 3, в сградата на Горското, в град Велики Преслав, са регистрирани 760 избиратели по списъците. До мен е председателят на секционната избирателна комисия Стойка Гайдърджива, която ще ни каже как започна изборния ден в тази секция, как протича към момента, има ли жалби и сигнали, колко са гласувалите. Изборният ден протича нормално, в 7 часа започна. Няма проблеми, няма жалби, оплаквания. До момента гласувалите са 364. Което е близо 50%. Именно. Очаквате ли още хора да дойдат да гласуват към края на изборния ден? Да, края на изборния ден има още няколко часа и се надяваме, че ще има още хора, които ще гласуват. Вие за какво гласувахте? Гласувах за себе се, разбира се. В смисъл, какво искате да се промени? Искам по-добра бъдеще. За нас, за нашите деца. Смятате ли, че ще се състави стабилно правителство в следващия парламент? Ами, не знам, не съм чак толкова навътре в политиката, но вярвам, че за хората, за които гласувах, могат да направят нещо. Ще гласувам за подобряване живота на пенсионерите, понеже съм пенсионерка. Да се увеличат пенсиите. За това. А смятате ли, че България ще има стабилно правителство след тези избори? Надявам се. Надявам се да бъде по-стабилно. Желаем. Желаем да бъде по-добро положението. Децата ни да се върнат от чужбина, това е моето желание. Как протича изборния ден в квартал Кирково, ще разберем от председателя на секционната избирателна комисия номер 9, Стоянка Стоева. Изборния ден протича нормално. Имаме 505 членове записани по списък. До момента са гласували 163. Това е нисък процент, около 30-на. На какво според вас се дължи това? Не всички хора са в България. Гласувахте ли днес? Гласувахме, да.
Хората обаче в този квартал така са доста отчаяни. Отчаяни, няма работа, кога да паят хората. Наскоро съпруга ми почина, нямам право за помощ, той ни, къде да се обърна, не знам. Ето, друг няма кога да коментирам. Вие имате ли надежда? Не. Безработицата е голяма и хората живеят на Вересия в квартала. Няма работа, няма откъде. Никой не мисли, държавата абсолютно не мисли. Аз не чух, новините слушам, новините гледам, една партия не чух да кажат. Намаляваме нали, възрастта граница за пенсия или на 50 или на 55 там години за пенсионира жена или мъж. Не, не. Кога? На 65? Кой ще се пенсионира? Аз или тя или някой на тази възраст, кой сме ние? Не много хора, много партии обещаха високи доходи. Обещаха, но не вярвам нищо. Не вярвам на никоя партия, не вярвам. Макар, че всички зад и гласуват. Но трябва да се гласува. Румене, почти всички репортажи съдържат доста песимизъм, но като че ли тук този песимизъм е изведен най-нависоко, като че ли там хората са най-отчаяни, а може би действително живота там е действително много тежък. Да, това е абсолютната истина. Значи хората са много отчаяни, обезверени. Явно той е край, както казах и в обедното, като че ли е забравен от Господа, като че ли времето е спряло. И хората искат така, как да кажа, вече реални промени, които да се случат. Хората искат да видят в тяхната община, в тяхното село, на тяхната уличка да се случи нещо. Може едно дърво да бъде посадено, но искат да видят и да разберат. Аз и на обяд го казах. За някои хора мисля, че България свършва до околовръстното шосе. За някои свършва до жълтите павета, да, което е още по-лошо. Още по-лошо. Именно тези хора на 500 км от София искат да разберат някакви реални загриженост на депутатите за тях. И аз и друг път съм казал, реално ние сме работодатели на тези хора. Както ви сте ми работодател на мен, и аз всеки ден доказвам, нали, наистина, че има място в този колектив, нека и тези хора да се отчитат. Говори за депутатите. За депутатите. Нека да се срещат с хората, очи в очи, да разговарят с тях, да казват какво може, какво са направили, какво не са направили, защо не са го направили и така нататък. Появяват се, те го казаха и предните репортажи в обедното предаване, хора, които идват. Никой не ги вижда 48 месеца. И губи се някакси връзката между избирателя и депутатите. Нели, ти какво мислиш? Още една по-минорна картина ще видим. Това е в ромския квартал Боровец в Велики Преслав. Аз лично не очаквах, че в една община, все пак, която има така и туристопоток, не очаквах да видя нещо такова. Там е една много интересна тенденция. Хората от ромското население, възрастните, така са изгубили надежда. Младите обаче ги няма. В тази секция номер 9, която се намира в професионалната техническа гимназия, изключително нисък процент гласували. Позаинтересувахме се защо е така и всъщност и от секционната избирателна комисия обяснението им е това, че хората ги няма и са останали само възрастните. Нека да видим и това видео. В 6-та секция в сградата на професионалната техническа гимназия в Велики Преслав избирателната активност в ранния следобед днес е много ниска. До мен е председателят на комисията, която ще ни каже защо всъщност, колко са гласувалите и защо според вас това е така. Ами района повечето са в чужбина. Тук квартала и нашите избира ромския квартал, повечето са в чужбина и предполагаме, че на това се дължи, другите са много възрастни, може би и след обядка, след 4-5 часа да се поактивизират малко. Колко са избирателите по списъци и колко са гласували към момента? 998 са по списък, 195 са гласували до този момент. Някакви проблеми срещате ли в изборния ден? Не, нямам проблеми. Какво очаквате да се случи? Очакваме най-хубавото, което загубихме. Какво загубихме? Да сме в България, да не сме в чужбина. Вие за какво гласувахте? Същата работа. Очакваме нещо по-добри, никога да очакваме. Какво искате да се подобри? Лично за вас, за вашите близки? Работа да има за младите. Работа да има за младите.
да са спокойни хората. Искаме да се върнем от чужбина. Аз от 15 години съм от чужбина. Да, искаме да се върнем. Нищо няма да се промени в този живот, както ждал. Да има работа на младите. А, какво ще се променяни? Работа да има, децата вкъщи седят я. И какво очаквате да се промени днес? Ами, абсолютно нищо не очаквам, така че от 40 години нищо не се е променило в този квартал, който му викат Боровец. И мисля, че нищо няма да се промени абсолютно. Така че вече сме отчаяни и какво да ви кажем? Абсолютно не сме доволни от нито едно правителство. И въпреки това възлагате някакви надежди? И какво да направим? Очакваме все нещо да стане. Очакваме да има работа за младите хора, да се оправят малко пътища. Я ги вижте, погледнете ги. Това е безобразие. Някога ще се оправи ли това нещо? В Холандия сме по-добре. Тук нищо не очакваме. Както винаги, нищо не е направено и няма да е направено нищо. Обещанието не е както даден. Само обещават, обещават в махалата, нищо няма. Гледайте дупките. Лапта не могат да се предвижат. Като завали горе калта, дъжда слиза калта долу. Лапта няма къде да газят. А вие гласувахте ли днес? Не, няма да гласувам на никой. Тъжен финал. Тъжен финал, за жалост така е, но според мен надежда все пак има. Днес избирателите в България, всички български граждани, жителите на Шуменски регион ще дадат своя кредит на доверие на най-достойните, надявам се. И нека все пак следващите, които ще бъдат в Народното събрание, избраници на народа, все пак да помислят и върху този въпрос, ако картината продължава да е такава, кой ще ги избира след време? Благодаря ти за този финал. Наистина няма нужда от сериозни, дълбоки, дебели предизборни програми с много страници, с много високопарни тези. Хората просто искат няколко най-обикновени човешки неща. Работа, доходи, децата да не са в чужбина, да са тука, да се лекуват, да се образоват, да имат хубави улици и да са спокойни. Това пожелаваме и ние на всички. Приятна вечер от нас. Да, благодаря и на вашия екип за усилията, които положихте. На вас се падна най-тежката част от задачата, защото трябваше да ходите чак до Върбица. Не беше лесно. Много срещи с много хора, много мнения. Дано това да бъде полезно за България, да на новоизбраните депутати наистина да погледнат сериозно на своите задължения, защото народа има нужда от грижа и от много сериозна промяна. Благодаря ви още един път. Приятна вечер, приятна почивка. Уважаеми зрители, благодаря ви и на вас, че избрахте да ни гледате. От екипа на цялото предаване, приятна вечер, довиждане, а от утре телевизия Шумен започва отново програмата, която е обявена. Разбира се, очаквайте в нашите новинарски емисии окончателните резултати за област Шумен, за разпределението на депутатските места в нашия 30 избирателен район и разбира се първите коментари на победените, на победителите и на онези, заради които бяха направени изборите. Довиждане, приятно вечер, останете с нашата програма.